Здравейте, уважаеми зрители! Във време на грипна епидемия и ваканция за ученици и студенти започва предаването Знания БГ от Варна. Аз съм Невилина Няголова и следващите 30 минути ще бъдем заедно. Днес ще си говорим за обучението по изобразително изкуство. Какво е задължителното в тези часове и как то помага на децата да развият своето въображение. Мой гост е известният варненски художник и преподавател Калян Илиев Кукимот. Гледайте ни, започваме! Повече от 200 ученици от цялата страна участваха в тазгодишното издание на конкурса «Любовта в нас». В лекоатлетически клуб «Тангра» децата се учат от европейската и световна медалистка Ваня Стамбулова. Във Висшето училище по менеджмент изпитът на бъдещите шеф-готвачи се превърна в изложение на иновативни рецепти. Как се променя учебната програма заради грипната ваканция? Какво предпочита да рисуват децата, когато темата е свободна? И какво означава учителят да е нестандартен и модерен художник? Вижте учениците от Варненското средно училище Мечтатели и техния учител, господин Кукимот. Знание БГ влезе в час по рисуване при Калян Илиев Кукимото. В своите часове той акцентира върху модерното изкуство. Най-силният период за изкуството според него. Господин Кукимото, както го наричат и децата, използва опита, знанията и уменията си, за да предаде на учениците си най-доброто в синтезиран вариант. Мишел, какво рисувате в часовете по изобразително изкуство? Различни теми, които ни дава господина. Твоите теми какви са любимите ти? Пейзаж. Пейзажи главно. Обичам всякакви си теми да рисувам. И така нататък. Обичам общо взето всякакви си теми. Какво те вдъхновява теб, докато рисуваш? Вдъхновяват ме много различни неща. Например, моите приятели и такива неща. Имаш ли световни звезди, които те вдъхновяват и искаш да ги нарисуваш? Да, BTS. Рисувам от 6 години. Ходя на допълнителна школа в събота и неделя. И там обикновено участвам в конкурси. Понеделник ходя при господин Кукимото. Какво обичаш да рисуваш? Обичам да рисувам приятелите си. Най-вече да ги рисувам както те искат. Аз обичам да рисувам всичко то. Да, всякакви теми, всичко. Мога да рисувам хора, мога да рисувам пейзажи, мога да рисувам всичко. Господин по изобразително изкуство е много добър човек, много ни обяснява и е много хубаво рисувам. Любимата ми тема е свободна тема, защото всичко мога да рисувам, каквото искам и каквото се чувствам да рисувам. Вдъхновяваме господина и майка ми. Майка ми вдъхновява, защото тя е смела. Господина ме вдъхновява с почти същото, защото той просто е станал художник, каквото искал, той е станал. Мене ме вдъхновява учителя и някои известни личности. За часовете по изобразително изкуство Кукимото ни дава всякакви различни теми и някои от тях бяха натюрморт, пейзажи и много други такива теми. В момента рисувам една известна личност, Ариана Гранде. Тя е актриса, певица и пише текстове. И ме впечатлява с нейния глас, да, защото той достига до четири октави. Часовете по изобразително са много разнообразни. Най-често господин дава тема, но някой път ни оставя да работим на свободна тема. Вдъхновяваме красотата на България, природата. Нарисувал съм нещо характерно за това време на годината, кукери. Експериментирайки с техники, жанрове и материали, учениците на господин Кукимото създават един по-добър, неограничен свят, в който изкуството става реалност, свободно и без шаблони. Калян Илиев Кукимото е варненски художник, чието изкуство не влиза в обичайните рамки. Използва различни материали и техники, за да изрази себе си и да предаде посланията си в творбите. Има над 40 самостоятелни изложби и гостува в повече от 300 общи. Негови творби са били излагани на 3 континента и е носител на 15 награди. Кукимото е и преподавател по изобразително изкуство във Варненското училище Мечтатели и мой гост днес. Здравей, добре дошъл в нашето студио. Здравейте, харесва ли ти да преподаваш?
Видяхме твоята усмивка в репортажа, но все пак харесва ли ти? Да, от това, което видяхме, се личи, че аз си върша работата с удоволствие, харесва ми много и мисля, че въпреки трудностите ще продължавам да правя това с още по-голямо желание и страст. Добре, обаче за човек, който не се вписва в рамките, как се справяш в доста рамкираната образователна система? Аз съм завършил педагогика на обучението по изобразително изкуство, специализирах графика и реших да се реализирам като художник преди всичко. И никой не съм се представил, че ще преподавам точно заради тези рамки, за които говориш, защото мислех си и все още си мисля, че образованието в България е много ограничено, така да се каже. И то точно заради стандартите, ограничаващите норми, които се налагат, заради това, че се дава все по-малка свобода на самите преподаватели. Хубавото на това училище, в което преподавам мечтатели, е, че има такъв преподавател като мен, защото аз съм отвъд тези ограничения, стандартни норми. И предавам това и на децата, защото говорим за изкуство. Все пак в изкуството човек трябва да се освободи от всяко едно ограничение, но и в същото време не прекалявам с свободата. Кой е влизал в класната стая? Калоян Илиев или Кокимото? В началото си мислех, че ще поставя граница, при която примерно да бъда Калоян Илиев в класната стая, да оставя Кокимото на страна. Той там като реализирал се творец, художник, известен, но децата прекалено много се вълнуват от известността, изобщо от популярността. Както знаем, сега има някои мрежи, в които всяко едно дете вътре иска да покаже себе си под една или друга форма. В един момент, запознавайки с моето творчество, с моята личност, с работата ми като артист, с изявите ми, осъзнах, че аз трябва да бъда това, което съм и в света на изкуството. Да бъда художника, твореца Кокимото, от който те да черпят енергия в най-истинската му форма. Има ли задължителни теми в изобразителното изкуство, в часовете, които трябва да се изучават? Да, разбира се, че има. Всеки ученик трябва да премине през основните неща в изобразителното изкуство, в обучението. Това е много важно. Не може да тръгнем отпред-назад, така нататък. Трябва да преминем през всяко едно нещо. Но основното, което аз искам да им предам е съвремето. Съвремето, в което живеем, съвременен свят, съвременното изкуство. Но това не значи, че оставям класическото образование назад. Как им помагаш да избягват клишетата в изобразителното изкуство? Самият аз като творец го правя и може би така ми е и по-лесно да ги науча те да бъдат себе си. Аз акцентирам основно върху изразяването на всеки един ученик. Опитвам се да изкарам най-доброто от всяко едно дете. Трябва ли да бъде насочвано детето да изразява въображението си? Притесняват ли се децата в класната стая? Когато влязат в класната стая, когато почне часа и мисля, че всички притеснения отпадат, нашите часове са изключително забавни, слушаме музика, т.е. средата е много творческа и аз не смятам, че когато някой човек, дете, възрастен, създава нещо, твори, рисува, трябва да се притеснява от каквото и да било, от собствените си ограничения, от незнание или каквото и да било друго. Затова правя всичко възможно да насърча тяхното въображение. Т.е. аз не мога да им насърча, не мога да им дам това, което те нямат, но мога да отключа в тях неподозиране дори за тях възможности. Ти преподаваш на ученици от кой? От кой клас до 11-ти? От 3-ти до 11-ти? От 3-ти до 10-ти клас. В моменти, когато замествам колежката ми, преподавам и на 1-ви и 2-ри клас. Така че диапазонът ми е от 1-ви до 10-ти клас. Как се развива творческия дух на децата в различна възраст, в различните класове? Имаш поглед над всички тях? Да, това е може би най-интересното и вълнуващо да видиш едно дете от 1-ви до 10-ти клас как се развива. Ако имаш тази възможност, можеш да проследиш точно това негово развитие и ти да спомогнеш за създаването на един творец, защо не е
Другото, което през цялото време се опитвам да дам на тези деца, да им покажа, че да си художник днешно време и изобщо човек, който се занимава с изкуство и култура, не е безсмислено, не е непечелившо. Това е актуално и добре платена, това е една добре платена професия. Работя усилено върху това, защото децата най-лесно отхвърлят творците в днешно време. Кои са по-смели в творбите си? По-малките или по-големите? По-малките са по-смели, те изразяват по-чисто и искрено себе си, защото може би по-големите вече с напредването на възрастта и самите им ограничения стават все повече. Табутата също така се увеличават и те са и също така и пубертета, който в един момент ги връхлита ненадейно. Това ги съсипва. Затова малките ученици са много по-интересни в изявите си, но пък вече големите, те са по-осъзнати. Това добре, е ще продължим разговора си след малко. Млади варненски писатели и поети получиха своите награди от 23-то издание на конкурса «Любовта в нас». В артистичната надпревара участваха над 200 ученици от цялата страна, а председател на журито бе известният поет Станислав Пенев. Габриела Стефанова учи в математическата гимназия, но това не й пречи да е добра поетеса. Габриела спечели специалната награда на кмета със своите стихотворения и есе за България. Това е нещо, което винаги ме е разтоварвало и е начин да изразявам моите мисли, чувства и емоции и ме прави истински щастлива. Вярна на принципа, че всеки пишещ първо трябва да чете, Габриела Стефанова сподели читателските си вкусове. Много обичам да чета поезия на български автори, като Пе Яворов, Никола Вапцаров и също така тинейджърски романи. Александър Габровски е носител на няколко литературни награди. Негов ментор е бил Георги Господинов. На конкурса «Любовта в нас» Александър спечели отличието на Националния дворец на децата. Писателят разказа кое го вдъхновява. Науката за мен е изключително интересна. Физиката, явления в природата. Всичко може. Може и просто нещо абсолютно случайно дребно на улицата. Като, например, да настъпя билетче и там да ми хрумне или нещо такова. Елена не настъпва често билети. В този конкурс не спечели първо място. Въпреки това, детето пише с огромно желание. Реших да пиша приказки, защото ми харесва. И реших, че писането за мен е дом, който аз живея. Защо точно приказки пишеш, а не да кажем стихотворения? Защото ми е по-лесно и реших да пиша повече, отколкото по-малко. А ние от Знание БГ ви пожелаваме. Четете повече, а не по-малко. Със сигурност ще има ефект. Ето едни деца с творчески талант, който определено и в училище трябва да се насърчава, нали така? Да, да, трябва да даваме повече на децата, не по-малко. Добре, а кое е основното и най-важното за теб в твоята работа като преподавател по изобразително изкуство? Основното е да предам опита си, този дългогодишен опит, който имам около 20 години като художник, множеството изложби зад мен, които стоят, реализирани проекти, участия, всичко това е, се наслагва във времето и се събира и вече беше крайен момент, беше настъпило времето, в което аз да го предам на някого, а на кой по-добре от младите ни таланти. Има ли притеснения в децата, че не могат да рисуват, когато са в класната стая? Оказва се, че повечето деца дори да могат, го правят с удоволствие. Дори да не могат, рисуват с удоволствие. Но има и такива, които казват, ето аз не мога да рисувам, не искам. И там идвам, аз се намесвам да им обясня, да ги науча, че не е всъщност толкова важно да можеш да рисуваш, колкото да изразиш себе си. Никой не иска ти да си реализирал си художник като ученик. Просто ти преминаваш през всичко, през различни техники, стилове, за да научиш, за да се научиш да се изразяваш. Това е основното. Усещаш ли момента, когато се пречупва в тях страха и започва да изливат всичко на хартията? Да, аз също им помагам до голяма степен това да се случи, защото все пак го има този момент на притеснение. Всеки един артист, особено тези най-талантливите деца, се притесняват да се изявят. Аз ги насърчавам да го правят постоянно. Часовете по изобразително изкуство би трябвало да са като прозорец към изкуството по принцип. Успяват ли обаче образователните програми да се справят с това?
Да, те са доста добре създадени. Аз съм доволен и от учебниците, от материалите, от всичко, което трябва аз да преподам. Оттам нататък, вече стъпвайки на тази основа, защото за реализирането и са работили много специалисти, някои от тях познавам дори лично, художниците, не са само преподаватели. Те са наистина добри в областта си, така че използвам вече създаденото от тях, върху което аз да надградя. И тук идва и момента, в който всичко пък, което аз съм натрупал като опитност, както казах, добавям и така се получава едно надграждане и мисля, че могат да бъдат много щастливи децата, че имат точно мен като техен преподавател. Те разбират ли твоето изкуство? Задават ли ти въпроси за твоите творби? Да, дори в началото не се дават сметка кой седи срещу тях и се държат точно по този начин. Когато обаче ги запозная с това, което аз правя, което е задължително за мен, защото трябва да знаеш кой седи срещу тебе, тогава се променят, задават ми въпроси и аз това го толерирам, трябва да се говори. Мисля, че от сега нататък ще говорим повече за изкуство, отколкото да рисуваме. До сега правихме обратното. И като един истински преподавател по изобразително изкуство, може ли слона да е си на цветята да са шестоъгълни? Разбира се, че може, стига да искаш. Това зависи от нашето развито въображение. А то е неограничено. Много ти благодаря за това, че беше наш гост. Пожелавам ти успех и децата да успяват да разгърнат своя творчески потенциал в часовете. Стотици варненски ученици всеки ден опровергават мнението, че предпочитат дигиталния свят, като спортуват в свободното си време. Освен, че тренировките ги възпитават в спортен дух, според треньорите така децата стават и по-възпитани. Запознайте се с Петя Ковачева. Тя е на 17 години и успешно съчетава литературата с бягането. Ученичка е в хуманитарната гимназия във Варна, а след уроците тренира в лекоатлетически клуб Тангра със свои връстници. Кои са най-големите трудности в този спорт? Контузиите, защото когато ние се контузим и трябва да съберем сили, за да продължим напред. И когато се върнем на пистата и сме още по-силни. Време за личен живот имаш ли? Ами не много. Според треньорите, вице-световната европейска шампионка Ваня Стамбулова и Димитър Янакиев, децата, които предпочитат да спортуват във Варна, независимо в кой клуб, стават все повече. Удовлетворяваме това, че виждам усмивките в децата, щастието, когато спечелят. Това е нещо, което няма как да бъде заменено с нищо друго. Децата са показател за нещо, което наистина се свърши добра работа, когато постигнат някакъв успех. Те са на върха на щастието си и когато ти си бил в трудните моменти по пътя към това щастие, удовлетворението е голямо. Мотивираме децата да спортуват редовно, именно чрез тези тренировки, които правим по лека атлетика. В началото, разбира се, децата идват с голямо желание, тъй като започваме от най-ранна детска възраст, повече с най-различни игри, забавления. След това, когато децата поотраснат малко, вече навлязат така в атлетиката по-сериозно, по-задълбочено, тренировките им се увеличат. Тогава вече започваме по-специализирана тренировка с тях. Радвам се, че напоследък, особено дали като мода се зароди това нещо или по-скоро желанието децата да бъдат наистина здрави, щастливи, да спортуват. Така забелязвам доста деца в най-различни спортове, които се връщат отново. Разбира се, радвам се за което, тъй като знаете, децата са доста заети в училище и именно спорта е начинът те да разнообразят, така да се каже, да отпуснат ума си за сметка на тялото си. И най-хубавото е, че при нас изразходват страшно много от енергията си и след това самите деца стават по-културни, по-възпитани, с съвсем различни маниери, което е, разбира се, страхотно. На пистата срещаме и младежи, които са започнали тренировки след като са завършили училище, но са догонили с медали своите връстници. Ами на състезания се явявам по принцип от приблизително 3 години и предостатъчно медали съм спечелил за клуба от национален шампионат, от международни състезания, кросове, щафети,
но и може и по-добре. Най-трудното в този спорт е да се преодолят повечето препятствия, които са застанали на пътя ми. И трябва да ги преодоля някак си с труд, желание и като цяло дисциплина, които могат да ги дадат само Димитър Янакиев и Ваня Стамбова. Победител в спорта се възпитава трудно. По принцип или го имаш, или го нямаш, но разбира се, именно целенасочените тренировки с много труд, упорство, именно те създават шампиона, тъй като именно на състезанието трябва да се пребориш със себе си, с конкуренцията си и именно там те се учат на тези волеви качества. Била съм шампионка и съм се състезавала на големи форуми, но наскоро учеденият клуб, който имам, така спечели един много важен медал, всъщност два златни медала на отминалото републиканско първенство. И мога да кажа, че това е една от най-големите радости, които съм имала в спорта, тъй като медалите съм ги печелила аз лично, а тук вече като организатор, наистина победата е много по-сладка и по-ценна. А младите спортисти добавят, че ентусиазмът да бъдеш победител и да преодоляваш препятствия е по-заразителен от общуването през екрана. Още едно кулинарно изложение има вече във Варна. Висшето училище по менеджмент превърна изпита на бъдещите готвачи и менеджери в Food Innovation Exhibition. Целта на изложението е студентите да покажат какво са научили, а гостите, професионалисти от бранша, да използват рецептите и идеите им в реалния бизнес. Желе и коктейл от борови иглички, близалка с свинско месо, бомбони с сос от агнешко, желирани зеленчукови бомбони, бомбони с чили или цвекло, сладолет от магданоз или мащерка и розмарин, традиционна виетнамска супа. Това бяха малка част от изкушенията. Третокурсникът Николай Димитров предлага огнен заек, в който ефектът не е за сметка на лютото. Идеята идва от събирането край огъня, което придава социален и културен аспект на храненето. Пред вас има много вкусове, които може би много хора не познават, много киселини вкусове, които възбуждат изключително много непцето, както и самия аспект на готвенето на заека. Барбекюто беше направено от съответно Железар, човек, който е по-сръчен в този аспект от мене, но идеята беше изключително и само моя. Първото издание на Food Innovation Exhibition беше изпит за менеджерите на събития. Организацията започва от самия контакт с студентите, от самата идея и завършва с оценката на нашите гости, които сме поканили. Най-трудното е да преодолеем страха и притеснението от самия провал. Просто трябва да се насладим на самото събитие, на самата организация, тъй като това ще са наши бъдещи професии на всеки от нас. За практиканта по програма Туризъм Михаил Габров това също е изпит. Отразяването на изложението е част от 10-дневната му задача да покаже различните страни на хотели, ресторанти и събития. Скажем так, это больше сложно делать репортажные снимки. По-трудно е да се правят репортажни снимки. Например, когато преподавателите правят дегустация, трудно е да уловиш момента, в който и професорът изглежда добре, и храната. Всичко да е красиво. Фотошопът помага, но аз предпочитам снимки без корекции. Всичко, което снимам тук, ще остане без подобрения. Съчетаването на изпити и изложения трябва да постави студентите в реалните условия, в които ще работят, затова и журито оценяваше не само вкуса на приготвеното. Факт е, че те имат задачата да се подготвят за аудитория, която събитието, знаете, е отворено и ние не знаем точния брой на хората, които ще дойдат. Тоест ние още веднъж ги поставяме на изпитание. Този десерт беше страхотен. Той е с кафе, коняк и хубав шоколад. Някои неща са много нетипични за нас и много атрактивно изглеждат. Ние сме туристическа дестинация, мултинационален град от едно време и трябва да предлагаме и да показваме най-различни неща от различни кухни. Хората са различни и колкото по-различни неща им предлагаме, толкова по-добре. Трябва да призная, че съм изключително доволна и щастлива от това, което студентите показаха. И да, те се справиха успешно с задачата си. Идеята е като цяло да се хареса и да се види какво предлагаме ние като обучение. Сега на ход са инвеститорите, които оцениха нетрадиционните, но вкусни рецепти на студентите.
Грипната ваканция ще доведе до ново планиране на учебния материал. Учителите разполагат с методика, така че децата да не бъдат ощетени. Неучебните дни не би трябвало да се отразят и на подготовката на учениците за матури и външно оценяване, защото това е проверка на техните трайни знания, каза за предаването ни началникът на регионалния образователен инспекторат във Варна Венцеслава Генова. Могат в часовете за преговор да се използват като часове за преподаване на ново съдържание. Онова, което сега е много широко използвано от колегите учители, е използването на електронната среда за подпомагане работата с учениците. Няма притеснение относно това дали учениците ще останат ощетени, имам предвид с преподаване на материала, предвид това, че наближават и външни оценявания и край на учебна година, няма проблем. Външното оценяване проверява, измерва натрупани във времето умения и знания на учениците. Подготовката за външното оценяване не е кампаниен процес, то е елемент от ежедневната работа на учителите с учениците, то е елемент от измерването, което трябва да се постигне от страна на тези, които проследяват напредъка на учениците спрямо покриването на държавния образователен стандарт. Така че подготовката за национално външно оценяване или за държавни зрелостни изпити е продължителен процес, ежедневен процес и все по-малко ще е необходимо учениците да тренират, за да наизустят някакъв модел за представяне на някакъв обем от знания. Тук трябва да направим уточнението, че казаното от началника на регионалното управление по образованието Венцеслава Генова за грипната ваканция до 11 март. Ако обаче тя бъде удължена, ще се търсят варианти за дистанционно обучение и преструктуриране на учебния материал. Яснота ще има днес в 13 часа, когато ще заседава областната комисия тук във Варна и има голяма вероятност, уважаеми ученици, вашата ваканция да бъде прекъсната с учебни занимания. Така се разделяме, пожелаваме ви усмихнат ден и успешна седмица.